секунда. Чакайте, знак е долу. Ебе, виждам се, бе, спокойно. Чакай, чакайте, стоп, стоп, стоп. Кънчо! Бък на солнце! Кънчо! 20 човека сме чакали. Ама аз ли бе? Аре бе. Здравейте, майнкрафтери, табелки, пичови, гномове, пирати, хора, хора и вената. Добре дошли в третия епизод от пакта. Ние сме сезон, в пакта и аз съм годен, нямам някой да продължи. Здравейте, пичо, и добре дошли в трети сезон на пакта. В момента сме се събрали тук отново. Пичо, на мен ми звънят по телефона и трябва да излизам с малко. Как ще го правим сега? Здравейте, пичо, и ние сме пакта. Добре дошли в сезон 3. Днес се събрали сме се, това е монументален момент. За пъна не ми хвали. Не, много. Не то слепна. Не, а що видиш, който е нормален човек, аз слушалките ми паднаха на земята, брат. Говори ви, брадър, започва пакта сезон 3. Ей така, ей го е! Не, вот се бягам. Който го е? Като ги чуя и направо не издържам. Добре, пътете тихи, само готи да говори. Аз някакво да говоря, смисъл. Ма, е, просто да кажа кога си питам. Чета, скоро ми изтича демото на Майнкрафта, ай, по-върваме. Ай, чули се как мяскам, бе? Да. Това ме възбужда. Спрете! Моля ви, бе! Здравейте, пичуи! Ние сме пакта! Добре дошли в трети сезон на нашия ванила Майнкрафт сървър. Отново сме тук, където всичко започна, само че този път сме на остров. И сме на един не много малък и не много голям остров, който общо взето от там до там, има си планина, има хубави неща, има 20 кратена, които... него? И що сме... Е, хайп сме, нали? Или не сме хайп? Няма такива неща. Идеята ни в този сезон е да направим доста комьюнити билдове, да имаме едно тясно спаун селце, тъй като до сега никога не сме правили нещо такова, и да играем задружно, да бъдем един истински пакт, без този път да се бием и да правим... Как беше, дълбоко провинциални работи? Зад мен има двама, дето правят дълбоко провинциални работи. И предлагам да играем. Да играем. Йей! Айде! Бегай! Може ли боса да направите... И така, най-накрая станахме сами пичове. Сега ще ви покажа какво сме направили аз и Дани и къде ще живеем. Това е нашето местенце. Както виждате, тук съм направил колиба на кучето ни. Това е нашата къща, която Дани направи. Сега ще ви покажа вътре, все още не е обзаведена, има и втори етаж. Не кой знае колко голяма, но като за първоначална къща си е супер така. Да затворим вратите. Тук тя е правила някакви други магии, които сега ще ви ги покажа и аз не знам какво има. Виждате, има някакви водопадчета, тук има много печки. Така. В момент само да хапна. Тук май още нищо не е направила, да, точно така. От другата страна трябва да има още едно такова, тук обаче не го е започнала даже. Еми, мисля, че за сега изглежда добре, тая цялата планина, искам да си я направим някаква наша си и да направим някакви постройки по нея. Имаме идеи, аз имам идея за Watch Tower и за други неща, но с времето ще видим какво ще направим. Тук имам един съндък, в който имам, може би, най-ценните ми неща, аз нямам други ценни неща. Тия неща тук са от мобове, освен това някъде имаше и една силката чупата, момент, ето я, тя ми падна от зомби, ужас направо. Така, тук имам една дупка, където аз я направих и смятам да я направя нещо като... Не знам аз какво да го направя точно, може да го направя за enchanting, може да го направя и за chest room, не знам аз, може да предложите вие в коментарите. Пътя мисля, че го направих готин, някакъв шарм го направих с тиквички. И кефиме как изглежда. За тук отзад не знам дали някой си го е заплюл или някой ще прави изобщо нещо, но като гледам никой не е почвал нищо, така че аз смятам тук да направим нещо като конюшна или нещо друго. Така, сега ще ви покажа и останалите какво са направили. Както виждате в момента в сървъра сме аз и Дани. Ако някой пита защо не говорим, защото каза, че не може. Това тук ни е фермата, с която се изхранваме. Аз идвам тук и просто си фармя диничките. Чакайте, така става по-бързо. Често казано в момента се изхранвам само динички, така че те са ми важни.
Мързиме да пека картофи или някакви други глупости, така че затова го правя. Освен това, тук имаме друга ферма, която е Wheat. Тук имаме моркови, картофи. Имаме горе-долу почти всичко. Освен това, отдолу ни е фермата за животни, като, както виждате, ни липсват овце. Само не знам как са направили ето тези килинчета, като за тях са нужни овце. Може би някой се погризил да умрат и затова в момента нямаме овце. Просто канибали такива. И понеже пичове, в момента, често казано, нямам никакви идеи какво да правя и основно трябва да събирам материали, да ходя в недъра. В момента съм с Iron Set и трябва да събирам диаманти, глупости. Не искам този клип да стане някакъв скучен, затова тук ще го приключвам. Надявам се да ви харесала идеята, че направихме трети сезон и сега искам в коментарите да ми предложите какво да направя, понеже аз мога да си правя някакви тъпоти, но искам и на вас да ви е интересно, така че предложете в коментарите какво да правя, аз си харесам някоя идея и следващия път ще я направя, само че може да е по-следващия, защото точно за следващия съм измислил едно много яко нещо, дето ще ви хареса 100%, само че понеже сега ще отнеме твърде много време да го направя, а и все още не съм направил нещата както трябва, че да започна клипа, нали, с строенето там, глупси. Затова до тук ще приключвам, надявам се всичко това да ви е харесало, ако така може да лайкнете клипа, да оставите един коментар, както казах, с това какво искате да правя следващия път и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бурчак с мен, не сте си в следващия клип. Чао!